Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега да видим на какво ще попаднем днес. Песен от баркода на Хел. И ще видя, да, купих си едно класическо Хелче и баркодът му звучи ето така. Скучно е. Затова ще го изсвира с цял духов оркестър. Песен от Хел. Това вече е друг. В аранжимента добавих още пиано, цигулки, барабани, бас, акустична и електрическа китара. Това видео не е спонсорирано от Хел, но ако искате да рекламирам ваш продукт в мой клип, пишете ми и ще се разберем. Айде да чуем сега екраният резултат. Сахар и таурин, киселина и кофеин, ниацин, рибофлавин, бруталка! Витамини без джет. Айде да здраве! Добре. Аз тая вероятно няма да си получа песента от Red Bull, но да кажем, че и това минава. Не, моля ти се, не. В момиче си и работиш в стопче. Моля те, не искам да се събличаш. Моля те. Да видиш тяло. Добре, ма не искам да се... На 50 години! А ти трябва да... Оле боже, паник бутона отдолу! Не, да ви... Не, моля ти се, не. Майко, изроди. Да бе, брат, не съм пиян. Как се усмихва човека обаче? Грам не е. Пореден ден в правене на нищо. Автобиографична песен. Лежах, ядох, после пак лежах. Мързелът дано не ме затрие. Живота си превърнах в тъж. Пореден ден в правене. Да, да, разбрах, разбрах, как ти. Наградите от Зрънчо в днешно време. Мали, от кога не съм ял такива? Как книжка е, майка ме. Сертификат? Дипломата не се сиве, човек! Дипломата! Браво, бе! Скъм палец, ай! Брат, депутатска карта за гласуване и флашка с компромати! Каква случайност! Леле, 10-10! Falcon Sleep ASMR! Когато отидеш на село и... Хладилника бучи... Часовника тик-така брутално... Това нещо, като го чуеш вечер, не е много приятно. Стресиращо си е. Абе... Мио дамо! Абе... Това да правя нищо! Абе, клей го къде идва, дай микрофона! Това му взе микрофона! Абе... Батко ще го открадне! Е, сега отишъл в заложната! Я гей малкия как замахва! Не само, че си ровила... Ами даже си легнала да спиш... Еми да! И спокойничко са завила ли? Без никакво чувство за вина... Кът гледам, очевидно. Тотално. И продължава да не ти помогна. А мен повече ме кефи... Браво. Стелката. Браво, обидно. На която пишеше Пепи, какво не друго? Не само, че си ровила. Това е Слам, черния. А другите? Сани, Злати... И Пепи. Също само може да е и Пепи, не знам. Не е важно кой скарва парите, важно е кой ги разпределя. И оттам, о, те са две! Миличките! А така, полей го! Леле! Да, той се опитваш да заспиш в 3 часа през нощта. На кура ми качна, да. На очилата ми качна, бе! Те и бъй, комара ти! Ей, затова са комарниците. При мен няма такива проблеми. Спинкаш ли? Кой е това? Добре. Спи си, аз ще го мозъка му. Някога ми се надуша. Сбирката е надолече. Друго е. Не, аз нямам пари. Ще трябва да платиш за него. Май съм ти в тежест, да. Голяма тежест. Сега. Докторе, това от сърцето ли ми се корема? Не, от... Корема ми. Оу. Май, ти трябва да отидеш на доктор.
Калмари по-сицилиански. Мисля това да си поръчам. Аз ще си поръчам нещо по-лекичко. По какъв повод ме покани? Секунда. Добре, ще живеем тримата. Чакай. Да останем насаме. Какво е това? Българбиотик пробиотик. Ей, каква реклама! Българбиотик пробиотик. Да. Хвана се за главата. Айде, уби го. Какво ще кажеш за моето предложение? Ще се помисля. Той беше отрязан. Малкият гном фейченем. Я го гледай. Вей. Каква богомолка само? Ами хора, по принцип, заправам слови и не мога да преценя дали е хубав да гара злата. Ще ми кажете дали са сурови или да ги става още мъничко. Още малко. Мъничко. Сурови ми изглежда. Ами хора, по принцип... Текно да не ги болят коремчетата. Котуй! Пак ли с тия балони, бе? Така. Едно нещо искам да кажа за хората, които не са пробвали, не пробвайте никога. Аз лично не съм, не бих и пробвал, ама виждате какво им причиняват балоните на хората. Общо взето си съсипвате организма от някакви химии, дето уж ви карат да се чувствате и аз не знам как всъщност се чувстват хората, които дърпат. Каква кокошка, бе, момиче? Къде ще я гледаме? Ние сме в апартамент, това ще пика и ще се ръ... къде, не може. Гадже! Бащата всичко ще направи, ама гадже не. Тук да знаете, че има много лисици и ядат кучетата. Така. Да, да, да. Точно е тази пътечка. Тук... Уплаши жената тоя! Не си е работа. Внимавайте. Точно от този район. Избяга! А Петър, тук ли е мъжът ви? Моя мъж. Да, Петър, вчера съм го поканил на сватбата този човек. Обадих му се, изобщо не дойде. Няма го в момента. Не. Здравейте, по случайност да сте Петя? Не. Детската любов на баща ми? Не. Детската любов на баща му? Казва да я търся по супермаркет. Е, не. Тоя пич наистина просто убива. Изобщо не се притеснява от нищо. На този ден. Голяма педорас. Майка де стеба. Малка бишка. Малка бишка. Голяма путка. Педо. Болинцковна. Когато дойдеш в България и те научат на глупости. Голяма педорас. Малка бишка. Голяма путка. Малка. Голяма путка. Голяма путка. Без коментар. Салему алейкум, асхаби. Йоум арафа мубарак. Саид алейкум. Оле боже. Представям си вътре как мирише и колко косми има навсякъде. Оле боже. Какво става тука? А, дай, пича ще краде. Хванали са го. Това не съм аз. Иван, и ти скоро влизал ли си в нашата кухня, че да кажеш, че нищо и няма? Не съм. Я да им ся. Какво има на кухнята? Какво има? Какво има? Банка какво да ще каже. Уау, дисконектът! Сега едно шкафче, толкова ще го оправя, голяма работа. Всичко друго си е наред. Мале, то почва да се разпада. Съвпадение. Абе, гледах в сайта на Hop Mebel една готова кухня. Айде, да пак да реклами! Различни модули. Знаеш колко много имах на склад? Най-големият склад цяла България. Различни цветове и размери, каквото искаш. И на всичко много бе, от до. Еми, като можеш да си поръчаш онлайн, мен за кома занимаваш. Защото искам да отида до магазина да ги видя на място. И без това да го разходиш малко до София. Ти добре ли си, ма? Или си чула или си видяла някой да разхожда ми сиркам? Иван, ти скоро пли... На ванката със сигурност не му се разхожда толкова много. Отиват са двама тигри на моренце, хапване, плащче, всичко лудница. Обаче са първата вечер единия си прибрал с една мацка. Втората вечер пак се прибира с неква. Третата пак и то негово приятел първо време не издържава. Вика, добре бе брат, всека вечер идва сърдишна, как го правиш? И то вика, много е просто, имам топ свалка, направо ги убивам. За какво става въпрос? Да гледай са, набелязваш си некоя, отиваш при нея, почваш да й въртиш вентилите на боските и тя по едно време те гледа и ти вика, какво правиш, бе? И ти такъв и викаш, какво правя, търса Радио Хоризонт.
и тя вече като чуя не издържа, почва да се смее, става и хубаво такова и няма как да не я свалиш, разбираш. Вай. Това беше такъв надъхал се, на другия ден отива на плажа, почнал такъв да се оглежда, харесал си една, по едно време такъв приближил се, плахо, ама решил да действа. Фанал вентилите на боските и почва да навива такъв и тя вика, какво правиш, бе? И той такъв я погледнал и казал, какво правя? Търса Радио Хоризонт. Па тя така го погледнала, бам, отворила му гащите и му погледнала го така и му казала... Стан, те на нищо няма да хване. Нищо няма да хванеш. Добре. Това беше добро. Хареса ми. Хванала иначе, ама от него е проблема. Тама, ще заспивам. Най-добрият ти приятел пя на куче в 4 сутринта от другата стая. О, щом не. Си падаш по буклуците, ето ме, 24 карата. Не си е работа да спиш с пяни хора. Тама ще заспивам. Просто няма шанс да заспиш. Нормална вечер в морската градина във Варна. Олили! Само България. Мале. То ще се размаже някъде. Това е само България. Абе, на балканите като цяло е. Седнах да си пия една ракийка кротко с... Ама и папагал и скамай. Направих салатка. Обаче имам си... Канен, неканен гост. Червения клюн. Хапвай си. Върши и червените домати. И не се притеснява от нищо. За кого се притеснява? Да. Той си от тях. Еми... С нахалство към прогрес, както са казали. Разбира така, се. Така че... И малко сиренце, брат ми. А, говори си, вика. На здраве. И на следващия ден... Ванко... В една тепсия в урната. Аз като имах говорящ папагал и моя се казваше Ванко. Въобще не му дреме. Ванко. Ето. О. Салата е много важна. Обърни ми внимание, бе. Не. Обърни ми внимание. Нема калви, обърни ми внимание. Стига си мия от салата. Плясна един. Няма. Баща ми и включванията му. Ходи по голяма нужда. Жена му се отчаива. Забравя сърцето. Няма, така е. Живите мъртви. О да. На джулая. Най-специалното нещо в България. Буквално само тук се посреща това нещо. И не знам защо толкова много хора го правят. Тройка на теста. Родителите за оценките. Как тройка, бе, изостанал? Всички други имат двойки. Не ми пука за оценките, другите бе, бавно развиваш. Малко е, сега ще го щупят главата. Колко има Иван? Какво значи? Колко има Иван шестица. Да питаме нещата? Не можеш ли един път да бъдеш като него, бе, ба? Пубе! Мамо, имам тройка на теста. Тъй като стане. Как тройка, бе, изостанал? Да, брат, пием по две бири и се прибираме. Никога не става така. What the fuck, брат? Мали колко зле му беше. Видите отново. 15 септември би лайк. Ай, мълчве! Ай, пак ли тъз, бе? Тъз, ош ли е живе? Тъз не мога да я гледам. Ай, пенсионери си вече вампир. Ниска има ти вход ниво. Какво, бе? Ай, слушай! Ай, знаеш какъв вход ще дам да не стана на плаза, бе? Ай, млакни малко, е Кенев. Варич по един лист. Айде! Да не ти изваля зъбите само, е! То хубаво ще изваля листа, ама кой ще го свие, е! Наркоманска работа. Ей, Капоне! Идвам за тебе, дребния вече го отнесе! Това ми е новия шеф. Шефе, прости ми, ама е по-добър. Йехе! Мая тоя дребния шеф, идам. Е, за шефа се ядоса. Отивате едно в едно. Ей, Капоне! Идвам за... Стана кавгата. Каква драма само? Това ти е първа. Втора. Пале ми тръгваме. Трета. Тя очи някой е бебе, нали? Пета. Шеста. И така задната. Надолу и наляво ти е задна. Това ти е съединителът, спирачката и гъста. Друго. Това си ключовете. Пали и тръгвай. Да, ти. Пали и тръгвай. Хайде. Да, ти. Пали и тръгвай. Като малък, дядо ми даваше уж да карам. Те така, виж. Айде.
И беше пали, много и яко. Знаеш ли къде работиш? Айде, тати, пали и тръгва. Оп! Ще го вкара, ма няма да запали. Опаля! Опаля! Не, а, не там бе! Ей! Не лапай бацили! Ми се оплача. Айде! Димитър току-що. Един нормален няма в таз къща. Съм се напукала като на дърта баба петите. И аз не мога да се смея в този момент. Тъжен ден, тъжен ден. Искам да ми се оплача. За малко да пуснеш някого и сега и двамата сте на червен светофар. Ти луда ли си? Какво правиш, бе? Тъй ли се кара, бе? Таз книжка да не си я намерила на улицата. Виж ако кулата, ой, няма да чакаш това. Увеличи си музиката, ама тука копирайта и трябваше да ви спра саунда. Олеле! Мазно! Да, пак от отсюда. Ужас! Какво правят тия психопати? После, как ще чистят? Това е някакъв бекстейдж, сигурно песен са правили или някаква реклама. А, има чували, има чували. Теперь вы сами справляетесь дальше. Ай сега, чистете. Ненормалници такива. Да, кажете. Спирате полиция. Добър ден. Полицай Томислав от 10-15 район, град Монтан. Да. Ако обичате, угасете автомобил. Веднага. А, така. Документи за проверка, моля. Що сте без колан? Момент. А, я чакай малко с тия документи. Кучето нещо надушва в колата. Ще тука... направим една проверка. Тук има нещо гнилося. Ама не ми викай добре, на интересна ли ми се правиш? Не. Слизай веднага. Не, що си поичи ми се правиш на тариката? Не, няма проблема. Добре, сега пускам кучето да обиколи колата. Сега ще... Не, не, вие следвате вътре. А, добре, добре. Сега сте му сложили малко пържолки някъде. Отивам на среща. Врата малко. Карата с отворена врата. Не е смешно, не знам кое е малко смешното. Писнал ми от такива тарикати. Малко е заедлив. Мисля, тук за трейсъри. Кога си взел книжка? Преди 3 години. Да личи, караш отворена врата. Кучето не, нищо не намери, обаче ти нещо ми се струваш така, травичка, пушиш ли, пиеш ли, да кажа. Не, направете ми тест. Ама ти не му ми кажеш какво да правим. Добре. Аз ако искам ще го направим. Цено от много мразни така да ми се правят на интерес. Добре. Извинявай. Каквото прецените вие. А, какво преценим? Е, ама опрецим сега да ти напишем фиш за 50 ля. Напишем. И защо? А, да ти напишем. Ти много си отворя. Е, како, како. Сега ще им само до колегата за една секунда и се връщам. Добре. Айде, изби го на смях и него. Да, кажете. Ей, до нищо не се стигна. Честит рожден ден пасат. Мали, на 28 години. Дъртичко, no. Дъртичко. Две. Че следа, каш. Ко стана тука ся? Оу, маймуняка ще подкара BMW-то. Млад, богат тарикат. Добре, добре. Колко пъти да ти казвам да не отиваш на машинките? Даде всички ти пари на машинките, остави децата гладни. А сега така ката разбих. Добре ли? Ще отиваш ли друг път? Няма да отивам. Ще ой, ходиш още. Често ти казвам, няма. Колко пъти да ти казвам да не... Когато майка ти ти звънне сутринта, но не вдигнеш, за да не разбере, че си буден да ти даде работа. Нали? Намерих 400 евро и сега ще ги дам на полицията. Бъдете добри хора. Ще му ема майката. Свърши ли видеото? Фърли портфела и да изчезваме тук. Вземем един литър ракия, ще... Той ги е намерил! А, така! Отглеждаш момче е интересен експеримент, по принцип трябва да се на свобода в дивата природа, но решаваме да ги гледаме в домашни условия. Отначало изглежда, че са хора, но след втората година късат синджира. Малкият спайдърмен е поудял. Когато седиш на задната седалка, но пак си верен. Пича превключва с крак. Вместо нея. Добре, по-защо има катастрофи? Аз звънейки на мама да й се оплача, че кака ме нарекла помяр и не ме оставя да спя. Ооо, миличко, тук какво е сладко. Само България возиш инструктора си да пазарува по магазините. О, да,
Това между другото, още когато аз изкарвах книжка и инструктора ме караше да го карам до някакви места, дето да си върши работата. Сега ще покажем с Попи как мляцкаме. Хайде, моите момченце. Какво гледах току-що? What the fuck? Ах, колко обичам екотоалетни. Обожавам миризмата им на изпотени студенти. Винаги нещо капе от тавана, а туалетна хартия никога няма. Никога няма, да. Едва му отворих вратата, беше заяла. Май съм я виждал на битака, без ебавка, а капака на туалетната чиния беше счупен, направен на пихтия. Горкия. Добра поезия. Виждам неща, какви ли не, но в екотоалетните е най-зле. Не знам дали са влизали мъже или свине. Не, че има разлика да е. Ще взема да си ходя, че от тази миризма, сърцето ми ма излече спря, а оператор заспа. Кво стана? Чай бе, та то умря. Оле-ле, гътна се. Явно от миризмата. Не, брат, не съм пипал нищо на July Morning. Holy fuck! За това нещо хората на плажа, ако не са си тръгнали... Не знам. Жената кобра! Не, стига, бе! Оле, бе! И отгоре човека и свири! Мадре мия! KFC работници! Време е за танци! Добре! Ех! Жалко, че песента отбава е копирайтната. Взете си помераните, защото с Байрам излизаме. Дръж, Байрам! Дръж! А не кучето е! Дръж! Лошия котарак! Брат, това лято смятам да ходя в щатите. Който твърде много гледа Слави Плашера. В щатите е строго забранено да завързваш алигаторска ишка за пожарен кран. Ай, шля, ходим до Швейцария, бе. Напълно съм съгласен, но ще бъдем възпрепятствани от една много голяма забрана. И каква тя? Тя? За 22 часа вечерта е строго забранено да пикаеш прав. Моля? Да, правилно вау! Ме чу. Какво да не правя, ако се почувствам много болен? Източи си малко кръв, лепни си 2-3 пявици и изпий малко урина. А брат, това лято смятам да ходя в щатите. Jesus, неочакван край. Не, тази вечер няма да пия много, 5 часа по-късно. Най-известният булевард Крозет в Кан. Пича се изкривил направо. Гледайте го. Ужас. Пов, когато ставиш детето на татко му за 2 часа. Станало е аватарче. Ето я в боята. Град се нуждае от мен. Вера, който се мисли за Батман. Престани, моля те, престани. Вчера бях Батман. Днес искам така да излезеш публично. Брат, какво пак си? Какво правиш бе ти нормално? Айде с Батмобила! Пакай се веднага, ще викна полиция! Бързо! Помощ! Бата, помощ! You're bad dog. I don't want to see any of these good boys and good girls sitting for a cookie. Show me that bad dog. I want the one who sits on the 50th try. I want the dog that... Show me... Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!